Во глас Сива Ева Валентинови. Глас по хоризонт. Поредна покана за концерт тази седмица, 21 ноември, въведение Богородично, Ден на православната християнска младеж и християнско семейство, с участието на различни вокални състави, сред които и ансамбъл Драгостин Фолк Национал, с ръководител професор Стефан Драгостинов, който е наш гост. Много ми е приятно, че сме заедно в този хубав ден, неделен, за да поканим слушателите в зала България да дойдат да ви чуят наживо. Здравейте, приятели! Какво предлагате този път? Защото вие правите различна музика. Винаги поднасяте интересни проекти. С тези млади хора съм повече от 20 години. С някои от тях съм от няколко месеца. Разбира се, има едно движение на генерации и това е прекрасно, защото непрекъснато се обновява атмосферата. Работа с певици, които са на 60 години. Така по сурдинка споменавам тази възраст. И с певици, които са на 16 години. В това разстояние срещам, ако щете, и самия себе си. С тези хора общуваме непрекъснато, не само на сцената. Много често се слушвам в техните думи, защото една певица днес не е просто певица, това е един високо интелигентен човек. И много често срещам такава висока отзивчивост и такива интересни неща, че казвам, аз съм просто един щастлив човек. И от фолклор до богородични песнопения. Работите всичко, което можете да сътворите заедно с тези певици. Темичката е много интересна. Песните, които пеем, аз ги нарекох верски песни. В етимологията в български език такова понятие не съществува. Има го в западните покрайнини. Това са песните, които българинът, ако щете на село, в уния години, пък и до днес, пее вкъщи пред иконата, пред кандилото. Те са извън канона на църквата, ако мога така да се израза, но те хвалят Бога. Те се обръщат с молба за съчувствие, за помощ. И в тези песни аз откривам нещо много искрено. Обикновено те са едногласни, много прости. Простички, ако мога да кажа така. Оттам насетне нещата отиват в нашите ръце. Развивам ги и се получават и ни много интересни, хубави неща. Това ме прави щастлив. Миналата година ги представихме на фестивала в Москва, на пасхалния фестивал в зала Чайковски. Бяха посрещнати блестящо. Много лесно ги преведохме верските песни на руски верски песни. И там интересно, веднага храмът ги прие. Тук храмът все още така ги приема малко... Резервирано, да речем. Какво пък? Това са песни според мен на бъдещето, защото те, как да кажа, обединяват църковното с онези извечни неща, които носи в себе си българина. Те се пеят на съвременен български език или, ако искате, може би на диалектът, който е в съответната общност. А това е типично, характерно, близко на българина. Тоест, ние нямаме църковно-славянско езиково звучение, което сякаш е малко далече от съвременния българин. Не го казвам като упрек, като констатация. Вие самия и преподавате в Нов български университет и работите с момичетата от Драгостин Фолк Национал. Какво ви дава онази енергия, която предавате на младите, давате уроци, съвети, те продължават по пътя си в различни посоки, но верни на музиката? Ми живеем заедно. Сега съм симфоник-композитор. Написвайки 6 симфонии, симфонични, клавирни концерти и куп други още неща, си давам сметка, че човек не знае с какво ще остане, дали с едно крупно симфонично произведение, като симфония за мира, да кажем, и с една чудата песничка «Дядо Боже всичко може», пеем такава песен, защото в крайна сметка човек трябва да твори. Творейки, той се учи. Аз все повече се вглеждам в това, че имайки тези велики учители, като Воригеров, като Асен Карастоянов, днес имам съмишленици сред моите ученици,
Изповядвам този вечен древен принцип, че учител и ученик вървят ръка за ръка заедно. Те могат да споделят много неща и взаимно откриват понякога дори святи истини. Общувайки с младите, се чувствам страшно силен. Сега съм на почти 70 години и ако успея библейски да ги удвоя с съпътствието на тези хора, които тогава може би ще бъдат на 70, аз ще бъда искрено щастлив. Това така е една шеговита закачка, но защо пък не? Защо пък не? Пожелаваме го. Нека чуем сега Драгостин Фолк Национал и след това ще продължим с разговора в студиото на Двуглас. Чичовите кони на пева паса, тутима, тутима, тути ли бе на фидания, я гагана, цупе ли бе босо. Македонче, а сега, сега, диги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 диг
Стефан Драгостинов, професорът, който обича хората на изкуството. Обича да звучи по различен начин в национален ефир и в зала България, където ви кани на 21 ноември на хор в концерт Въведение Богородично. Вие сте приятел и на студентите, и на всички онези, които те първа стъпват на сцената. Какви са съветите? Дайте един съвет от националния ефир на всички млади музиканти. А сега де? Когато тръгвах по пътя преди повече от 60 години, татко ми, Бог да го прости, каза: прави това, което щеш. Това беше стария лозенец в ония времена, едно блатно такова, за изпустяло място. Нямаше кули, велосипеди нямаше. Живеехме по един странен, примитивен, но безкрайно красив, чист начин. Чисто плътен, чисто духовен. Тата казваше винаги: прави това, което ти е кеф, това, което щеш, това, което рачиш. И до ден днешен това, което рача, това правя. Това е съвета, който бих дал на младите. Разбира се, сега животът е коренно различен. Давам акъл, доколкото имам право да давам такъв, да бъдат многопосочни, да знаят поне 3-4 европейски езици. Сред тях трябва да бъде руския задължително, английския, той е комуникация, значи един немски, един малко по-странен. Да общуват много, същевременно да пестят силите си, защото животът отнема страшно много неща чрез допълнителните неща, така да се каже. И тази многопосочност, в крайна сметка, да бъде изцяло отдадена на едно нещо, което гониш страшно много и което вероятно ще гониш през целия си живот. Както го правя аз. А стига ли се това нещо? Има ли край въобще тази гонитва? Това е като хоризонта гониш. И разбирате, колкото повече се катериш нагоре, хоризонта се разширява. И вероятно, когато се качиш на Еверест, кажеш: Боже, колко е далеч този хоризонт. Ами това е сладкото в крайна сметка. Знам ли? Мисля си да го постигна в бъдеще 20, 30, 40 години. Живот и здраве, със сигурност ще го постигнете, защото вие сте много енергичен и знаещ и можещ човек. Колко певици работят с вас в момента в Драгостин Фолк Национал? Различно спрямо проектите, но обикновено са около 18. Миналата година бяхме 15 изпълнители на Московския фестивал, но тогава имаше една великолепна група с мен музиканти. Считам, че може би 12 членния екип е най-така комплексната, най-компактната група. Но винаги има една болничка, една предженитба и така нататък. Повечето певици не са не са кусур. Освен това, много често на такива добри сбирки, когато правиме неща нови, и понякога сме на сцената 25-30-35 момичета. Какво пък по-хубаво от това? Много музика, над 11 компакт диска, над 700 минута и музика от мащабния проект Антология на българския музикален фолклор. През октомври 2011 на конкурс, организиран от BBC Let the People Sings, на формация Драгостин Фолк Национал е присъдена престижна втора награда, най-значимото българско постижение на международната конкурсна хорова сцена до момента. Още много са участията, наградите и проектите, в които взимате участие през годините. Да кажем, коя награда за вас е най-скъпа, най-ценна? Задава ли се ми въпроса, кое произведение е най-скъпото? Аз винаги съм казал следващото. Взирайки се това нещо, което го виждам така в бъдеще, но още не съм го докоснал. В бъдеще има и проект, който предстои да се реализира Света София, докосвайки онова велико пространство на храм Света София и на всичко божествено, свързано с него. Това ми е безкрайно, изключително ценно. И не случайно последната песен на 21-ви ще бъде химн Света София, който написах с огромно желание. Момичетата го пеят с огромно желание. И мисля да проследя от тук насетне исторически Света София като развитие, като наследство, като духовно подстрекателство, ако щете. Така че може би в бъдеще Света София ще бъде онова, което ми предстои, което най-много ще обичам. Каним нашите слушатели на 21-ви в зала България да се потопят във вашето изкуство в хоровия концерт Въведение Богородично, посветен на Деня на православната християнска младеж и християнско семейство. И преди да продължим с разговора, нека чуем отново изпълнение на Драгостин Фолк Национал. Лемпери, лепипери, кузлари, кузотари, мом, няне, мом. Такой ми е укола, лемпери, лепипери, кузлари.
лемпери, лемпери, кузлари, кузлатари, мом, я не мом. Лемпери, лемпери, кузлари, кузлатари, мом, я не мом. Лемпери, лемпери, кузлари, кузлатари, мом, я не мом. Lemperi, lepiperi, kuzlari, kuzlatari, mom, ja ne mom. Lemperi, lepiperi, kuzlari, kuzlatari, mom, ja ne mom. Lemperi, lepiperi, kuzlari, kuzlatari, mom, ja ne mom. Stanka mi je u kola, ta će ja vodi u selo to, će ja vodi u selo to, u selo to, na oro to. Lemperi, lepiperi, kuzlari, kuzlatari, mom, ja ne mom. Lemperi, lepiperi, kuzlari, kuzlatari, mom, ja ne mom. Стефан Драгостинов, гост в Буглас. Говорим си за неговата рожба Драгостин Фолк Национал, както и за последният концерт от неговият проект. Богородични песнопения ще звучат на 21 ноември в зала България. Да направим един колаж музикален на това, което очаква слушателите на 21-ви. Да се върнем към това събитие, професор Драгостинов. Ще чуят 4 песни. Първата песен е Богородична. Втората песен... Името е да славим Бога Господа, която е стъпила на една невероятно интересна метрична структура, а отгоре се лее една квази-византийска монодия. Всичко това се умества постепенно от двуглас, триглас, стигаме до вертикала на руската песенност и става невероятно красиво, ново, недокоснато, българско и същевременно църковно. Третата песен е Пасха, стъпила върху родопското така звучно начало с типичният ходи, това глисандо, което го има. Но това глисандо в родопите го има по един начин, а там където е места и се докосват пирин и родопа е по друг начин, малко по-забързано. Вгледах се в това нещо, написах тази песен. По средата има един бибап, много странен, типичен за джаза, но вместо да пеем буги-вуги, пеем Боже, Боже, святи, Боже. Някой ще каже не може, аз казвам може и песента е страхотна.
И финала е Света София. А след финала готвим една изключително приятна изненада с маестро Славил Димитров и капелата, но това, който дойде, ще го усети и ще го докоснем. В програмата са включени хорови творби от прегледа Нова българска музика 2017 и богородични песнопения от композитори от 17 до 21 век, византийски и григориански монодии. Какво ще пожелаете на вашите колеги? Ето в това музикално приключение на 21 ноември в зала България ще си партнирате с Националния филхармоничен хор Светослав Обретнов с диригент Славил Димитров, с местния хор Раве музика с диригент Таня Владева, както и с смесен хор Петър Динев при храма Свети Кирил и Методий с диригент доктор Бояна Найденова. Казахте капелата, от Софийския университет ще дойде хора, дирижиран от Любомир Игнатов. Шапка им свалям. В това трудно време да поддържат този тонус, тази енергия, този хъс, това към изпълнителите, това пившество, което ние ще усетим от други ден. Колегите, великолепно е да се вглеждаме в тази стародавна традиция, да търсим новинката. Какво пък по-красиво и по-единно от това да бъдем заедно, да там каквото себе покаже. На добър час. И ние ви желаем вдъхновение и здраве. Вие сте, освен голям музикант, дълбок човек и психолог, още преди 10 години, когато ни чухте за първи път с Ива в къщата Борис Христов. Вие уцелихте в десятката за 3 минути. Какво ще посъветвате всички хора, които се занимават с фолклор, защото вие според мен сте дешифрирали този национален код, българската народна музика, фолклор? Ще се обърна за съвет към великия Панчо Владигер, в който казваше тъй. Прави каквото правя аз. Добър финал на този разговор. Благодарим ви много за това гостуване. Професор Стефан Драгостинов с покана за 21 ноември в зала България на празничен концерт, посветен на Деня на православната християнска младеж и християнското семейство в Введение Богородично. Богородица да ви пази, до нови срещи, професор Драгостинов. Благодаря, елате на концерта и пейте с нас, люде. Повече информация във Facebook профила на Двуглас. Началният час е 19. Поканата е от професор Стефан Драгостинов. Тече море покрай трявна, покрай трявна, море край Чершия, на Чершия, море Дюкенджия, море Дюкенджия, море качистуя. Буда тече море, буда тече море, буда ти, Дюкен ме те море, моми гледа. Шата седи на дюкиня, на дюкиня, мари.